Посрещни деня. Денят започва и няма кой друг да го направи вместо теб. Ставай! Изправи се. Ти не си създаден да се криеш под завивките. Създаден си да се бориш, да градиш, да побеждаваш. Имаш избор да бъдеш слаб или да станеш силен. Да се оплакваш или да действаш. Ти избираш. Животът няма да ти даде нищо наготово. Ще паднеш. Ще се умориш. Ще искаш да се откажеш. Но точно тогава ставаш. Здрависваш болката и вървиш напред. Всеки ден е нов шанс да бъдеш по-силен, по-добър, по-смел. Не чакай мотивация. Бъди дисциплиниран. Ти си мъж. Запомни това. Сега дишай дълбоко и започни деня си като войн.